Благодаря за инициативата на Цветелина Пенкова за пореден път в нашия град, в този мандат, в който тя е наш представител в Европейския парламент. Бил съм на много срещи с нея, много пъти съм обръщал за въпроси, които сме имали от страна община Русе, но днес тя отправи така едно предложение и ние се възползваме от тази среща, която може да даде и практическа полза. Затова се радвам, че в залата виждам и кметове на кметства, и председатели на търговски камари, на синдиката, така не се бе виждам и наши други гости, така че благодаря още един път и за днешната среща, но и за отдадеността в последните години, защото мога да кажа, че Русе имаше досег наистина до един много активен европейски български представител в Европейския парламент, изключително множество срещи, множество информация госпожа Пенкова предаде от България към Европейския парламент и направи Европейския парламент по-близък и достъпен, по-понятен за нас, поне за мен. Така че още един път благодаря и давам минута. С решенията, които ние взимаме там, имат абсолютно пряко отношение върху българските граждани и върху развитието на нашата икономика. Последните 5 години преминахме през много предизвикателства, не само в България, в Европа и в световен мащаб. Като започнем от пандемията от COVID-19, която наруши до голяма степен, освен всички така социални и здравни норми, с които се сблъскахме, веригата на доставки на основни стоки. Тази верига на доставки все още не е възстановена, т.е. последствията бяха значителни. Оттам вече наблюдавахме и така един сериозен инфлационен натиск, който се засили допълнително и заради войната в Европа, високи цени на енергийните източници, много кризи, които по едно и също време сполетяха европейските държави и поставиха пред големи предизвикателства немалка част от правителствата. Това, което се наблюдаваше за последните 3 години, е, че почти навсякъде, където се провеждаха избори в европейски държави, правителствата бяха заменени. Което означава, че може би обществената оценка на някои от мерките, които бяхме предприели и на европейско и на национално ниво, говоря в общия вариант, не се посрещнаха с признанието на обществото, но разбира се има изключения. Но това е една обстановка, която постави до голяма степен измени приоритетите и основните политики, които бяха заложени за мандата на европейските институции 2019-2024 година. Две думи ще кажа за България в частност, в цялата тази обстановка, която описах в европейски мащаб. В България се изправихме пред 9 избора, ако не греша, различни. И в момента сме на прага на поредните предсрочни парламентарни избори, европейски такива, избори 2 в 1, което също ще бъде немалко предизвикателство, както пред администрацията, така и пред българските граждани. Има сериозни опасения, че някои от посланията и голяма част от ключовите политики, които са свързани с Европейския съюз, може би ще останат на заден план в така една война на скандали, на пропаганда и на всички видове провокации, не знам какви по-меки думи да използвам, на които ставаме свидетели за последните 10 дни. Като член на Европейския парламент от Българската социалистическа партия, ръка на сърцето пред вас мога да заявя, че за последните 5 години отстоявах заданията, с които бях изпратена там от нашата партия и изцяло защитавах националния интерес на България. За да очертая в няколко направления това, което постигнахме и успехите, които успяхме да отвоюваме за нашата страна, така съм избрала няколко ключови теми, които считам за важни, но след това наистина се надявам да можем да поставим и някои от въпросите и приоритетите, които вълнуват вас в частност тук. На първо място по отношение на енергийната политика на Европейския съюз, тя беше доста променена по много причини. Първоначалната заявка беше да се насочим единствено изцяло към създаване, финансиране и стимулиране на възобновяеми източници на енергия. Знаете,
през 2019 година, така наречената зелена сделка беше основният приоритетен фокус във всичко, което идваше като послания и като политики, и като насоченост от Европа. Може би бяха необходими няколко кризи, за да се достигне до осъзнаването, че без базови енергийни мощности няма как да гарантираме стабилна и сигурна енергийна система в рамките на Европа. Система, която да е, освен всичко друго, да гарантира и предвидими дългосрочни цени на електроенергията и за потребителите, и за индустрията. Като един основен приоритет в рамките на моята работа заложихме на ядрената енергетика, нейното признаване за зелена и устойчива енергия, което всъщност беше голям успех, който постигнахме през 2022 година и абсолютно почти безпрецедентен успех в рамките на европейските институции ядрената енергетика да бъде поставена на масата. Ще ви кажа как се случи това. С колеги от други политически семейства и от други държави създадохме група за подкрепа на ядрената енергетика. Това е прецедент, защото самата тема за този енергиен източник наистина беше тема табу последните няколко десетилетия под давлението на някои големи държави в рамките на Европа, основно водени от Германия, които решиха да излязат от зависимостта си от този енергиен източник и искаха по един или друг начин да повлияят на цяла Европа в тази посока. Благодарение на активната работа на тази група успяхме да убедим голяма част от колегите в Европейския парламент да гласуват в подкрепа на ядрената енергетика да стане зелен и устойчив източник. Между другото, това е един финансов инструмент, който всъщност позволява финансирането на сектора от капиталовите пазари. Това не е базирано на идеология, а това е чист финансов инструмент, който просто дава възможност тук нататък държавите, които искат да изграждат нови ядрени мощности, които трябва да поддържат съществуващи такива, да не разчитат само единствено на държавните бюджети, което за държави като България е ключово и важно. Втория успех по отношение на ядрената енергетика беше признаването и за стратегическа технология в рамките на Европейския съюз. На 24 април на последната пленарна сесия в Страсбург ще гласуваме един може би за мен най-важния законодателен акт в рамките на този мандат с много сложно име от Брюксел, регламент за промишленост с нулеви нетни емисии, но това на практика означава реиндустриализация на Европа, регламент за реиндустриализацията на Европа. Тоест, това е едно законодателство с 18 технологии, които трябва да се развиват от тук нататък в Европа. Производство на термопомпи, на батерии, на електрически автомобили. Голяма част от тях имат пряка обвързаност с енергетиката, но това става въпрос за промишленост, за развитие на промишленост и производства, които ще бъдат подпомагани с европейски средства, които ще могат да се възползват от доста сериозни административни облекчения. В този законодателен акт с тези 18 технологии, с много битки успяхме да включим и ядрената технология. Като тук не си представяйте само ядрени реактори, защото държава като България няма как да построи сама ядрен реактор. Нали? Това са, мисля, че са 5 в света, които могат да го направят това. Но когато говорим за всички тези енергийни сектори, голяма част от индустрията всъщност спомага тяхното съществуване, като поддръжка, като компоненти. Това беше един от аргументите, който използвахме, за да убедим колегите от Германия, че трябва да подкрепят едно такова дефиниране на ядрения сектор като стратегическа технология, защото голяма част от немската индустрия, особено в автомобилния сектор и в електротехнологиите, произвеждат компоненти именно за ядрения сектор. Мога да започна да изборявам, че голяма част от турбините, например, са от Siemens. Тоест, трябва да се поставят практично нещата. Това беше вторият голям успех, който считам, че дава много възможности и на България от тук нататък, защото когато говорим за възвръщане на нови производства в рамките на Европа, тук наистина говорим за реална дейност, която трябва да се развива и която трябва да се случи. Това не са абстрактни понятия, напротив. Предстои изграждането на индустриални зони, създаване на нови работни места и тук Европа е дала ясен списък какво, как трябва да се развива. Въпрос на национална и регионална политика, между другото, е дали ние ще се възползваме адекватно и бързо. Още няколко акцента ще поставя по отношение на енергетиката, които според мен бяха ключови по отношение на
най-вече с целта беше да поставим България в центъра на тези политики. Защото често казваме, че ние сме малка държава и нямаме значение за определенето на енергийните и индустриални политики в рамките на Европа. Ми не е точно така, защото ще ви кажа три причини защо не е така. На първо място, ще довърша само за ядрената енергетика. България се слави с едни от най-високите ни стандарти за безопасност по отношение на експлоатация на ядрените мощности. И това не е само в Европа, това е в световен мащаб. Често нашето име и нашата експертиза бива давана за пример. Тоест, това е нещо, от което при основен проблем в цяла Европа в момента липсата на квалифицирани кадри, ние го имаме и може би е добре с малко повече самочувствие да представим и това, което имаме като възможности, не на последно място да продължим да го развиваме. Втора причина, защо България установява все по-ключова роля, е критичните суровини. Освен всичко друго осъзнаване, когато говорим за автономност на европейската индустрия, енергетика, връщане на производства, се оказа, че за да го направим, ние трябва да проверим какви суровини има все още налични във всяка една от държавите членки. България е изключително богата на цветни метали, например. Ние сме на шесто място по износ и обработка на цветни метали в Европа, но за жалост в момента само изнасяме една суровина, а не произвеждаме продукцията с висока добавена стойност за икономиката в рамките на нашата държава. Този регламент, за който споменах, ще даде възможност и това да се прави в България. И трето, не на последно място, следващата ключова енергийна политика за Европа ще бъде свързаност по оста север-юг, т.е. създаване на електропреносна мрежа, която да свързва всички, не всички, но така по уста север-юг, голяма част от Европа, за да може тези огромни мощности от възобновяеми източници на енергия, които в момента са налични навсякъде другаде, да пренасят тази енергия от една част на Европа до друга, а не да я губят, защото се оказва, че съхранението под формата на батерии на този етап става бавно и е много трудно. Тоест в момента се насочваме към пренос, транспортиране и свързаност на произведена електроенергия. Това е основният фокус. Не пренебрегвам съхранението, но то остава на втори план. Като държавата с най-много енергийни мощности в региона, ние можем съвсем спокойно да бъдем водещи в създаването на този проект за свързаност и между другото такъв вече има подготвен. Той беше представен в Брюксел от страна на България по моя покана, т.е. предстои реализация. Отново е въпрос на национална политика и на това, че ние трябва да говорим малко по-активно и да налагаме натиск, където е необходимо. И тук разчитаме и на местните власти, защото проектът, който има представен, тръгва от Гърция. България е основният разпределител и минава към Румъния. От друга страна, колегите от Гърция, които често са малко по-предприемчиви, малко по-настоятелни в реализацията на някои такива проекти, представят алтернативен на българския, който изцяло заобикаля България. Тоест, тук наистина е въпрос на едно бързо действие. Ние се опитваме с моя екип в момента да положим усилия за съдействие за Европейската комисия, която също да акцентира, че това е по-важният и ключов проект, защото той има и много повече смисъл географски, като се погледна оста, по която се минава. Тоест, това е нещо, което също на регионално ниво, при положение, че говорим за електропреносна мрежа, която минава през Румъния. Това са също неща, които би трябвало да могат да бъдат засегнати на регионално ниво и от страна на вас, като активни дейци в тази сфера. Позволявам си да го обобщя така, защото разбрах, че има представители на местната власт, на синдикати и на браншови организации. Това е по тема енергетика, по която мога да продължа да говоря още много, но не искам да се залага изцяло на тях. Ще спомена още три теми, които според мен са важни и по които трябва допълнително да се работи и може да се работи. Нещо, което направихме и за мен е изключително важно, като инициатива от България, съвместно с моя екип създадохме първото европейско законодателство за стартъпи. Може би звучи абстрактно и далечно, но това е един регламент, който задава законова рамка за тези стартиращи иновативни предприятия. Тоест, една възможност за младите хора и предприемачи да реализират своите проекти в рамките на Европа. Обяснявам го накратко, защото по принцип, по професия, преди да се занимавам с политика, аз съм идвам от банковия и финансовия сектор.
Когато се търси финансиране и възможност за реализация на такива иновативни стартиращи проекти, инвеститорите в Европа, те държат да имат защита от регулаторната рамка. Когато едно такова предприятие не е дефинирано от буквата на закона, те няма по никакъв начин да поемат риска и да вложат своите средства там. Тоест, това, което направихме с това законодателство, е да регулираме един сектор, давайки му възможност за реализация в Европа. Това, което се случва в България, има изключително много стартиращи предприятия, иновативни, технологични, водени предимно от млади хора, млади предприемачи. Налага се те да търсят реализация, финансиране и регистрация на своите проекти в Великобритания, Съединените щати и Азия, защото просто Европа не предлага тези възможности до този момент. Сега надявам се с това законодателство, вече разбира се нищо не става от днес за утре, но сме предприели стъпки и се надяваме в следващите 12 до 15 месеца да има реално приложение на това, което поставихме като основа и по един или друг начин да успеем да задържим квалифицираните кадри на Европа в Европа, в България, във всяко едно кътче. Третата тема по отношение на борбата с злоупотреба с европейски средства, много наболяла тема. Няма да влизам в политически оценки, не тук мястото, но ние често в комисията по регионално развитие, на която аз членувам в Европейския парламент, често се гледа начина на усвояване по оперативните програми. България е една от водещите държави по усвояване на средствата и след това по отношение на инвестициите и добавената стойност на обществото, по отношение на повишаване на стандарта на живот, се оказва, че ние не мърдаме от долните нива на статистиката. И това е обяснение, което ние трудно можем да дадем в рамките на европейските институции, но често ни се задава. Как така усвоявате толкова средства, къде отиват те? Тук предполагаме излишно да давам отговор, виждайки кимащите глави около мен, вие сами можете да дадете отговор, но това са неща, които трябва да продължим да се борим по един или друг начин, защото вече прави сериозно впечатление и в Европа. Искам да отбележа, че ние сме в нелека позиция там, защото Европейският парламент и европейските институции не са сцена за решаване на вътрешно-политически национални проблеми. В момента, в който аз в мое лице изляза и кажа, че еди кое си правителство, да кажем, политически злоупотребява с европейски средства, аз поставям под риск тези средства да бъдат изцяло спрени за нашата държава. Тоест, ние не можем да си позволим. Винаги водещ трябва да е националния интерес преди политическия такъв. Затова казвам, че понякога, когато се правят, изисквали сме проверки. Инициирах една мисия проверка за този скандал по отношение на къщите за тъщи. Извинявам се за изказа, но предполагам, това е нещо, което говори на всички вас за какво става въпрос. Поискахме мисия проверка, така че да се видят къде са пренасочени, ако трябва да се възстановят и да се насочат правомерно, но в рамките на тези институции наистина трябва да се действа малко по-стратегически, за да не се окажем в ситуация, в която, опитвайки си да решим някакви политически проблеми на национално ниво, да се окаже, че ще има негативно влияние върху цялата държава. Затова давам тези примери, че с сигнали, С реални данни и фактология можем да работим и да се правят такива проверки, но не бива да се накърнява имиджа на цялата държава в рамките на европейските институции. Последното нещо, което споменавам, защото то беше така заложено и в някои от темите, по отношение на кохезионната политика. Между другото, това беше един нелек мандат, защото когато говорим за политиката за сближаване и кохезионната политика, знаете, че по-новите членки, включително България и Румъния, са ни от най-големите бенефициенти по тези политики, като говорим за обем на средства, които са насочени към държавите. Бяха правени многократно опити за последните 4 години средства от кохезионната политика да бъдат пренасочени за решаване на други проблеми. Било то кризата от COVID-19, било то миграционния натиск, който беше интензивен в рамките на започване на военния конфликт между Русия и Украина. Тоест за всяка една от тези кризи, които се случваха през последните няколко години, първото перо от бюджета на Европейския съюз, защото той е едно от двете най-големи, заедно с общата селско-стопанска политика, винаги се насочваше така един голям фокус, нека да вземем пари от кохезионната политика. Имаше опити от някои държави, които така или иначе не се възползват от тези фондове
изцяло фонда по политиката за сближаване да бъде закрит и преразпределен. С много опити и наистина тук вече активна позиция и на всички колеги от страна на България и на всички колеги от страна на Румъния успяхме да го спрем, но очаквам атаките по тази линия да продължат и от тук нататък. Тоест това, което се иска е наистина да се наблюдава едно ефективно инвестиране на тези средства, особено на регионално ниво, за да можем ние да имаме аргументи да продължим да защитаваме тази политика. Защото когато се виждат едни усвоявания и липса на инвестиране в държави като България, ние даваме аргументи на другите държави да кажат не, няма смисъл, тези средства така или иначе не достигат до българските граждани. Последна, това са нещата, които иска да изложа пред вас. По плана за възстановяване и устойчиво, само няколко думи, защото знам, че и това вълнува всички вас. Определено имаше много забавения, пак няма да влизам в политически определения, но последните 10 месеца, въпреки всички обещания, реформи и така дори, които бяха може би в ущърб на българските граждани по отношение на бързото излизане на либерализирания пазар и така нататък, което вероятно ще бъде спряно. Въпреки всички тези условности, ние трети и четвърти транш, които са най-обемни по плановете за възстановяване и устойчивост, не сме получили. Сроковете за реализация на тези проекти са 2026 година. Наивно е да мислим, че успешно ще се справим с всичко, което сме си заложили сами ние като условия, между другото. Това също е важно да се знае, че никой от Брюксел не ни е задал условията и реформите, а ние предадохме какво ще направим и все още по някаква причина явно няма и политическа воля да се свърши. Така че по тези планове аз не мога да застана пред вас и да ви кажа някакво положително развитие, дали ще има от тук нататък и дали ще получим средства, по-скоро ми се струва трудно. Виждайки какво се случва, аз участвах активно в неактивно, бях от страна на социалистите и демократите, бях преговарящия по този регламент за реиндустриализация, който споменах във введението. За да не се загубят тези средства по плановете за възстановяване и устойчивост, в графата на финансиране на този регламент излишно заложих, че неизползваните средства трябва да се пренасочат към тази политика на Европа, защото тя отново става въпрос за нови производства, доходи, по-чиста икономика, по-чиста енергия. Тоест, това, което успяхме да направим с моя екип в рамките на този мандат, беше поне да зададем друга рамка, в която тези средства могат да се използват от държави като нашата. А не просто да отидат в някаква огромно абстрактно перо на Европейския съюз, което да е насочено само към големите държави, имаше и такива опити. Тоест, не мога да кажа дали ще получим още по тези планове, но мога да гарантирам, че каквото не е използвано, ще може да се използва по направление на другата програма по реиндустриализация. Това е регламент. Когато бъде прият следващата седмица в парламента, той влиза сила в рамките на тази календарна година, т.е. тук не говорим за отсрочки и за забавяне, напротив.